Много зрелище и емоции край Зверино, допринесени от екипажите, включили се в траялното състезание. 36 екипажа стартираха в трите класа в пети кръг от траялния шампионат на България. Надпреварата се проведе в местността Родината край Зверино. Състезанието е двудневно, с разнообразни и интересни траялни зони, подготвени от организаторите. Това е пети кръг от националния траялен шампионат на България. За поредна година имаме много участници. Могат да наблюдават три класа. В най-лекия стандартен клас, модифициран по високо ниво, и клас прототип, най-тежкия клас, който е най-интересен. С най-много участници сме. За момента 9 прототипа имаме и участник от Румъния. Имаме румънски екипаж, които много добре се справят момчетата. Вдигаме лека по лека нивото. Имаме нови състезатели. Всичко върви за сега, градиме нагоре. Коя поредна година се провежда това състезание тук? Зверино състезанието е за 6-та поредна година и е от 3-та година в националния шампионат. Организатор на надпреварата е местния клуб Зверино 4x4 Екстрим. Най-масовия клас е стандартен, в който стартират 15 екипажа. В клас модифицирани екипажите са 12, а в прототип 9. Всеки един от класовете преминава през няколко предварително подготвени траялни зони, които са с различна степен на трудност. Точно финиширате, похвалите Пламен за първи път сте заедно състезание. Да, добре се разбираме, пък и има нещо, че с Пламен лесно се кара. Сега караме в клас модифициран с него. С него е самурай, знаеш много добре, че той си кара в прототип дълги години. Просто си ги знае нещата и за мен е доста лесно. А тук зоната как беше? Перфектно минахме според мен. Без никакви затруднения, просто... Полигона, на който са изградени траялните зони, е достатъчно голям, а публиката сама избира местата си за наблюдение. Днес тук на състезанието в Зверино виждаме, че старата машина на Краси управляваш ти, изключително добро преминаване, също така наблюдавахме. Как реши да се включи в състезанието, да купиш машината? Ами машината я закупихме за забавление, но Стоян Францов не откри по някакъв начин и реши да ни предложи да участваме. И ни приехме и така общо взето се случиха нещата. Колкото повече напредва деня, толкова повече се усеща адреналина на екипажите. А причината за това е чистото преминаване на лидерите и безпогрешното справяне с всяка от вратите, което от своя страна носи много напрежение и използване на всяка възможност за по-добро преодоляване. Пробвахме вече всички класове. Почнахме от малкия, минахме през големия, малко ги караме отзад напред, разбъркано, и само в средния най-интересно като че ли. И как е джипа? Джипката е доста добре подготвена. Има още някои неща, които трябва да се изчистят като решения по-скоро. Но иначе е добре джипката. Стига за нещо чупа да се представя отлично. Преди малко излезе точно от зоната, имаше някакви проблеми мъничко преди да финишираш. Какво се случи и направихте ли според теб някаква грешка? Не, много ни е дълга колата и много ниска. Иначе грешки не сме правили, но просто препятствието не ни позволява да минем от първия път. Много сме ниски отдолу. Клиренса ни е малък. Имаме с талисман, който го возим от Горна Оряховица, който много ни помогна днес. Да. Много бързо се справихте. Тук имаше ли някакви проблеми, трудности, някои от зоните? Не срещнахме никакви трудности. Долу-горе минахме всичко добре. И това е. Има ли още каране за днес? Има още 2 зони. Надявам се да ги минем и тях както тая и да всичко мине успешно. Подробен репортаж на пети кръг от траялния шампионат по офроуд на България очаквайте много скоро, единствено в предаването Автомото Хоби.